Уа, какъв хубав ден! Те е време да видя какво има в къщата на приятелите ми, които са много добри съседи. Оф! Я първо да влиза в стая. Уау! Има и втори етаж. Ах, къс! Къс си, бе! Айде! Ай, сега ще видим. Пощальона съм! Ти какъв си? Пощальон! Някой къща, бе. Кой е тази маска, бе? Някой къща, бе. Не знам! Ай, бе, това! Аре, не се, бе. Ай, влез в къщата, бе! Не пата. Кая правя? О, какво е това тук? Качи ги двете! В момента си имам. Ой, Силя! Да, Къде си? ти ще го кача. Качи го, ами! Пред тебе съм. Его, тук си Invisible фотката. Да забал съм, бата! Бата, даде шоколад Лате, да... вижте. Бата, даде шоколад да ям, бата! Конгрес на конгрес! Аре, това дощо ме е. Чау!